Днес има най-много зрители в арена Самоков. Виждате Мохамед Али. Много качествен състезател. Боксер, който на два пъти е побеждавал Даниел Асенов. Сега момчето от нашият национален отбор, единственият оцелял от домакините, получава отлична възможност пред родна публика да вземе реванш срещу неудобния си съперник. Традиционната молитва за Мохамед Али. Поглежда нагоре, сякаш иска и Господ да му помогне. Денис Попов е рефер от Русия. А виждате, от Аржентина, Финландия, Казахстан, Азербайджан и Тунис са страничните съдии. В категория до 52 кг. Вече ви казах, само 13 състезатели. Това бе най-слабо населената категория в шампионата. Даниел Асенов бе поставен под номер едно в схемата. Той успя да оправдае това доверие, докато Деланиеве, втория поставен в долния поток, бе спрян от Мохамед Али вчера в полуфиналите. Малко по-високи е англичанинът. Държи дистанция, докато Даниел Асенов е типичен файтер. Даниел започва малко по-препазливо, но пусна едно прекрасно ляво круше. Дано тази настървеност у нашия боксер да се запази до последния гонг. Вярвам тук да има прекратяване на срещата. Много опасно влезе Мохамед Али с глава. Агресия. Това е разковничето по пътя към титлата. И Даниел разчита именно на нея. Ще бъде трудно. Браво! И десния прав влезе, но десния прав на англичанина също попадна в главата на нашето момче. Няма съмнение, че ще бъде трудно, но не е невъзможно да се атакува титлата. Браво! Трябва да работи от всяка една дистанция Даниел Асенов. Започва мъжки битката. Показва отлични ескиважи и виждате как англичанина враклита с глава вече 3-4 пъти. За сега само забележки получава. Браво, десен прав на Даниел. Точно в главата на Мохамед Али. Опитва се да играе малко в стила на своя съименник от професионалния бокс в супер тежка категория, боксера от Великобритания. Но дали ще му позволи Даниел Асенов да се развява коня, няма кой да го търпи. Тук малко увиснаха тези две десни крушета. Браво! Лявата ръка отново попада в брадата на Мохамед Али. Ляв десен крос, ето хубав ескиваш. Даниел разчита изцяло на атака, но не бива да остава в близост до въжетата пасивен. Какъв финал само. Динамика е от страна на двамата съперници. Вчера се видя, че Мохамед Али може и да отпада физически, докато Даниел Асенов през целият турнир държи ниво, държи темпо. Хубава комбинация, ляво-дясно круше. Единствено правите удари, това е голямото оръжие на Мохамед Али, но Даниел, продължавам да твърдя, няма място пасивен близост до въжета. Това е единственото, което ме притеснява. И ръцете горе, браво, дясното круше отново върши хубава работа. В полудистанция и в близкия бой Мохамед Али няма никакъв шанс да сполучи. Ето, десния и лявото круше свършиха добра работа. Само от разстояние боксера от Великобритания се чувства уверен. Последни 10 секунди. Браво! С агресия завършва Даниел този много важен първи рунд. Ето го и гонга. Залата аплодира съперниците. Битката наистина е жестока, непредсказуема. Лявата ръка на Даниел работи. Тук и десния прав, виждате, хубаво повторение. Дълъг десен прав още веднъж. Тези удари не се точкуват. Но ето това дясно круше трябва да се точкува. Хубав ескиваш. Не знам как са настроени съдиите. Не знам какво да мисля. Чакам повторенията да свършат.
и да разберем резултата. 10 на 9 точки рунд в полза на Даниел Асенов. Това е добър плацдарм за атака на шампионската титла от страна на Тайсъна от Кокорево, така го наричат. Всички в националния отбор и най-близките и има някаква прилика, не само в тази прическа, не само в лицето на Даниел Асенов, но и в начина му, по който води боя. Ето това е рунда на истината. Не бива да спира. Вчера срещу Хосе де Ланиеве, именно във втората част, Мохамед Али допусна слабост. Сега обаче боксер от Великобритания тръгва и на риск. Браво на Даниел, десен прав. Тук не мина левия крос, после не е лош ескиваш. Безмилостна размяна. Оснакът Попов прави забележка на боксера от Великобритания. Англичанина започна да бие с вътрешната част на ръкавицата. Няма право така пасивен да стои във ъгъла Даниел. Хубаво е да вдигне гарда. Загуби баланс на нашият национал. И съдията взима мерки. Боя да започне чисто. Хубаво късо ляво круше. Още веднъж добър удар с лявата ръка. И след това няколко ескиважа. В защита добре работи Даниел. Но малко опасно навежда своята глава. Този десен мина. Трябва да бъде по-осторожен при отбраната. Макар че и двамата залагат изцяло на атакуващия стил. Много важно е, че в ъгъла на Даниел Асенов и Димитър Мутафов, неговия личен треньор. Ето тук още една-две атаки трябва. Браво, хубав ескиваш. Десен крос. Повтори Даниел Асенов. Поумекнаха двамата, но и тук си размениха тежки удари. Десния прав на Мохамед Али свърши не лоша работа, без обаче да разтърси Даниел Асенов. Левия крос работи. Ето това е разтваряне гарда на съперника и работа в близкия бой. Добре, ескиважите върват. Мохамед Али опитва да възстановява дистанцията, но не му се отдава. Добре, още една хубава атака. Макар че този рунд е много по-равностоен, отколкото първата част. Видяхте сега. Един прием не спортсменски от страна на англичанина. Задържа с мишница нашият боксер. Браво! Два пъти ляво круше. Падна на зъбника на Мохамед Али. Един изпитан прием да се печелят секунди, да се осигури почивка. Ето го Мутафов в ляво. В средата Михаил Тахков. Фикрета Реджебов също подсказва. Това е нашият щаб. Добри ескиважи. Браво! И десния прав мина. Няма място за никакви пасивност. За никакви пасивни действия. Браво! Десен прав. Още един. Просто разклати англичанина. Браво! И тук още една хубава серия, но на Тайсъна му трябва дистанция. Виждате как влиза опасно Мохамед Али с глава, но не получава забележка. Сега най-сетна играта е спряна. И е ъперкът и вече. Хубава защита. Ляво круше. Динамика и в края. С агресия слага край на този рунд Даниел Асенов. Браво! Да видим. Аплодисменти. Може би някой от съдиите ще погледне и към синьото във финал. Дано да не съм прав. Това бе по-равностоен рунд. Обективността изисква да го признаеме. За разлика от първата част, когато превъзходството на Даниел Асенов бе категорично. Сега трябва да видим някои от повторенията. Не, това бе края. Това бе края на рунда. И сега резултат чакаме. 20 на 18. Даниел Асенов печели убедително и втората част. По-успокои ми се малко душата, но нашият национал не е свършил своята работа. Има още 3 игрови минути. А Даниел вървя през целия турнир по възходяща линия. И сега е само на един рунд от най-сладкия реванш срещу Мохамед Али. Англичанинът плюе за втори път. Не, заблудих се, простете. Даниел Асенов този път изплю на зъбника. Това бе случайност, разбира се. Няма
тенденция, защото той няма какво да печели. Това стана в началото на третата част. И двамата обаче имат едно вече в тази посока. Бележим, че и защитата му е на ниво. От тук, поизостана малко. Дали пък не се измори твърде рано. Добре, ескиважът много свърши хубава работа. Браво! Загради и след това засипа с удари в средата на ринга съперник. Добре, и пак ескиважа помага. Отлично върши работата си Тайсона. Така се воюва за титлата. Можем да бъдем горди, че въпреки трудните години за българския бокс, имаме такива момчета. Жалко, че Благой Найденов не се задържа при мъжете, погледна към професионалния бокс. Той можеше да даде, да натрупа опит, да даде на България много незабравими мигове. Даниел Асенов от това поколение остана. Остана да брани честа на българския бокс. Именно най-младия в състава. Човекът, който дебютира на континентално първенство, именно тук, в Самоков, сега е на път. Да ни донесе голямата, да ни донесе и осигури шампионската радост. За България, за себе си, за всички фенове в залата. Каква битка само. Бута англичанина. Днес очевидно не е ден на тима на Великобритания. Да не бързаме. Браво, ляво круше на време. И десният апъркът попадна в целта. Тай се наплува в свои води. Отпусна един апъркът, но виждате, не спира да върви напред. Без значение дали получава удари или не. Сега реферът погледна и към червеното най-сетне. Реши, че Даниел Асенов трябва да получи една забележка. Няма място ръцете на Даниел ниско долу. Гарда трябва да бъде вдигнат до главата. Рано е за такова фамилиарничене. Браво! Вярно, публиката иска зрелище. И Даниел го осигурява. Ляво круше още веднъж. Два прекрасни поредни ескиважа. И Мохамед Али тук трябва да се предаде. Иска ми се тази атака да бъде последната фундаментална акция в матча по пътя към шампионската титла за България. Според мен традицията ще бъде спазена. Традицията, когато е домакин България да има своя първенец на стария континент. Даниел Асенов приема поздравленията в типичния си стил. Мисичкият майстор на ръкавиците от село Кокорево. Представителят на клуба Априлец Бунарджик дочака своя златен миг. Мисля, че предстои една формалност, защото Даниел Асенов се потруди по възможно най-добрия начин да зарадва всички ни със злато за България. А Мохамед Али, червения ъгъл, единодушно 3-0 гласа за Даниел Асенов. Сълзите в очите на Мохамед Али са негов проблем. И Тайсона плачеше, но в юношеска възраст. Виждате, последния рунд, 2-1 гласа за боксера от Великобритания. Като цяло 30 на 27 веднъж и два пъти 29 на 28. Мила Родино ще прозвучи и в арена Самоков. При третото си домакинство България също триумфира в европейско първенство по бокс при мъжете. Михаил Таков носи на рамене Даниел Асенов. Сега предстои церемония по награждаването на най-леките. Целувка и от президента Красимир Ински. Здраво се потруди Тайсона. Здраво се потруди за тази шампионска радост. Сега го чакаме при Стефан Иванов. Чакаме го при Стефан Георгиев. Простете, нашият репортер. Чакаме го, за да чуем какво ще каже, какви са първите думи на нашият шампион на стария континент. Нормално е да получава много поздравления, но ние трябва да изпреварим церемонията за няколко думи от човека, който ни донесе толкова много положителни емоции.